Тази година програмата «Топъл обяд» ще подпомогне ученици от уязвими групи в средно училище Васил Левски в община Ардино. Тази година имаме доста добро финансиране и считаме, че ще можем да изхраним около 30 дечица. Гледаме да редуваме всъщност всички общини на територията на областта, все пак за да можем да обхванем различни групи и лица, които да участват в топлия обяд. Кампанията се реализира чрез партньорска мрежа и фондонабирателна кампания. В Кърджали град собствения принос, който сме успели да наберем в рамките на една календарна година, е над 6000 лева, което се случва за първи път. Хората проявяват много интерес, имаме много спонтанни доброволци, които идват и дарители, които идват и даряват точно за тази кауза. Програмата ще стартира на 1 декември и ще продължи до 31 май. Тоест около 107 учебни дни ще могат да се хранят дечицата. Менюто е стандартно, включва първо, второ и десерт, заедно с филия хляб. Цялата сума, необходима за изхранването на децата, е в размер на 8025 лева. Остатъкът от 2000 лева ще бъде осигурен от верига хранителни магазини.